За какво да внимаваме при избора на майстори? Как да преценим на кого да се доверим? Когато искаме да направим ремонт вкъщи, е от съществено значение да си подберем правилните майстори. Сега ще ви дам няколко съвета как да си изберете правилната бригада. Първо, проверете референциите. Винаги е хубаво да поискаме мнение от предишни клиенти. Прочетете за препоръки и в интернет. Добрият майстор винаги ще има много от тях. Не забравяйте да потърсите мнението на близки и приятели. Второ, поискайте оферти. Поне няколко майстора трябва да ви предоставят ценови оферти. Не се вкарвайте в капана на най-ниската цена. Не са важни все пак само парите, но и качеството. Трето, личен контакт. Когато се запознаете с майстора, обърнете внимание на начина, по който комуникира с вас. Независимо, че той ще прави обекта ви, добрият майстор е и комуникативен. Той ще изслуша нуждите ви и ще отговори на всеки един ваш въпрос. Четвърто, сключете писмен договор. Всички условия и цени трябва да бъдат ясно записани. Това ще ви предпази от изненади по време на проекта. Не забравяйте. По-добре черно на бяло. И последно, разгледайте портфолиото на майстора. Попитайте за примери от стари негови проекти, които е реализирал. Това ще ви даде представа за работата му. Визуализацията е важна. Добрата работа говори за качеството.